Ето как невероятното обоняние на кучетата може да спасява човешки животи. Обонянието на кучетата е до 100 000 пъти по-чувствително от това на хора, което ги прави изключително ефективни в търсенето на следа. Те могат да разпознават специфичните миризми на километри разстояние, като например миризмата на човек. Кучетата отдавна са известни с изключителното си обоняние, а сега те използват тази суперсила за издирване и спасяване на хора. От намирането на изгубени туристи в планината до откриването на оцелели след природните бедствия, кучетата оказва значително влияние в света на търсенето и спасяване. В допълнение към невероятното си обоняние, кучетата имат и естествен стремеж да откриват и намират хора, което ги прави идеални кандидати за работа по търсене и спасяване. Те също така са силно податливи на обучение и мотивация, което им позволява да работят в някои от най-предизвикателните среди, включително зони на природни бедствия и диви райони. Това е само още една причина да обичаме кучетата толкова много и не случайно да ги наричаме най-добрият приятел на човек. Ако искаш да има здраво и щастливо куче, последвай ме!